Здравейте, пичове, днеска ще питаме дали някой иска от ракийника и нека започваме. Здравей, искаш ли от ракийника? Добре. Виж какво прави, бе? Здравейте, искате ли от ракийника? Искате ли от ракийника? Не ви как направи това? Не знам. Здравейте, от ракийника искате ли? Извинявай, брат, Не. Робъкс. Не. Домашна е. Добре, май не искате. Извинявай, от ракийника искаш ли? Искаш ли от ракийника? Някой иска ли от ракийника? Не мога. Човек, утре идвам на училище. Ужас! Добре, никой не иска. Няма никъде да намерим. От ракийника искаш ли? Хора, искаш ли от ракийника? Домашна е. Домашна ракия. Домашна. Добре ли? Давай. Слага устата. Има шанс да ни дойде. Хареса ли ти? Това жена. Не. Да. Добре, чао. Добре, засяваме един клиент. Целта е 10 клиента или 5, айде поне 5 да ги направя. Айде, отиваме. Здравейте, някой иска ли от ракийника? Какво? Дали искаме? От ракийника? Не. Домашна е? Не. Добре. Бра. Добре, нека им... Добре, зася един клиент. Нека им дали някой иска друг. Георги, нали? Не ме интересува, вече се казваш Георги. За ракийника измислихте ли? Размислихте ли? Абе ти знаеш, че има нов тайтъл, аз днеска го видях. Брат, на времето са ми викали Лукас Модрич. Не Лука Модрич, а Лукас Модрич. Не са ме викали... Тебе са ти викали педофила на малките чавета. Да! Добре, май не искате. Тебе, бе. Последно питам, от ракийника искате Още ли? ми го викат, вика. От ракийника искате ли последно питам? Лукия. Колко люки станаха, бе? Домашна е? Охо. Добре, май не искате. Ей! Добре, не искате от ракийника. Не искате от ракийника, Е, чао. с брат ми ли, бе? Моля те се. Здравей! Здрасти! От ракийника искаш ли? От ракийника искаш ли? Какво дали искам? Ракийника! Да, бе, да пием, брат. Давай, слагай устата. Като сламка е, не се притесняваш, слагай устата. Маре. Това е тайната за този вкус. Домашна е. Това е тайната. Това е. Колко години я чаква, бе? 2. Я кажи някакъв текст и аз мога да го изпея с много хубав voice changer. Аз обичам домашна ракия. Аз обичам домашна ракия. Браво, много красиво беше.
Чао, благодаря, че про от ракията. Моля, ма няма проблем. Добре, пичове! Още колко? Още 3 клиента, още 3 клиента ни трябват. И ракийника ще е празен. Аре да ходим. Здравейте, някой от ракийника да иска? Някой от ракийника да иска? Добре, май никой не иска от тук. Ей, чайник. Ракийник, бе! Ей, Ракийник. Не Да. ракийник, бе, чайник е. слагайте устата в дупката. Не. Като сламка е, като Ракийник, сламка е, като сламка е. Ракийник, аз Домашна. според тебе педофил съм. Не знам. Според мен не е. Слагай устата, като сламка е. Брат, искам да сложа газа. А с газа ли пиеш? Да. Да. Добре, давай. Брат, още малко. Стига. Добре. О, Хареса ли ти? много, брат, много е. Бах ти порнувката ми направите. Добре. Мале. Подпиша Стига. се. И ти ли искаш? Мале, кирачи. Той ще пие Ти ли през искаш? ухото той. Да, разход, да. Да, слагай устата, като сламка е. Или Айде. какво ти искаш слагай? Не, той иска през ухото. Добре. О, идеално лезе. Вкусно ли беше? Колко от 10 дават? О, направо лезе вътре в тъпанчето. Влезе в очното, в ухото ли, бе? Влезе, излезе. Да, лезе, излезе. Дай да го оближим. Айна, Колко Да, от 10 ти дават? Дай, брат, ева. 8. 8, добре. Отивам да питам други дали искат от ракийника или ако искате ви още. Лежи. Ближи ми калочия. Добре, Купеле, след там с... добре, Как го отивам да научи, питам бе? други дали искат от ракийника. Защото все пак... Отивай. Добре. Пичове, 4 от 5 клиента. Още един клиент! Айде. Още един Здравей. клиент, пичове. Здравей. Здравейте. От ракийника да искате случайно? Някой кара стана. Чуваш? От ракийника? Или кой ще стана Това работа, ляпа и иска саляма. през... Не. Това иска през... Домашна? Добре. Ти ни предложи къде да я сипиш. Добре, това е грешка, ще я направя следващия. Не, ще я поправя следващия. Ще я направиш следващия път, добре. Окей, пичове. Още един клиент. Трябва да го вземем. Ай, това питам, дай. Здрасти! Като не отговаря. Точно така. Добре, нека питам някой. Иванчо. Добре. Иванчо го питахме вече. Ко стана, бе? Що ръчете ми са така, бе? Че я се респална, защото така не става. Окей. Добре, дайте сега питаме. Някой? Странни момиче, не е орангутан, а този човек. Всеки на работа. Ей, идеята, бана дъно. Така ли? Ехо, някой от ракийника иска ли? От всякъде може. Брат, ли сега? Циганата бия ли, бе, кажа? От всякъде може, някой от ракийника иска ли? Искаш ли докато се ти скоча долу по пътята, да ти пара малки мъде? Софи, надееш се, Софи. Това момиче е там, Софи, тем. Добре, Брат, ко правиш, бе? И То беше след тебе. Да. какво да бе? И кратко. Не, да. Извинете, от ракийника искате ли? Не. Какво? От ракийника искате ли? Не. Добре. Айде някъде да седна. Абе, останьте ме.
Как си хелпър бот? Обичаш ли живота? Обичам го. Продавам домашна ракия. Искаш? Ракия ли? Не Кой пия продава ракия? брат, не. Аз. Ракия. много хубава ракията, господа, много хубава. И колко пари, бе? Абе, Едно безплатна евро, е, ме даш безплатна на е. Дай ракията. Не, 1 евро му трябва да Смучи, тази дупка като сламка, смучи. гледай Смучи. Дай Който иска ракия да на смучи. деца, бе, ще те вкарат в затвора, бе. И що бе? Това няма да е добре за бизнеса, ще вкарат в затвора. После ще изпусне сапуна и ще пребият. Не бе, Ще спокойно правят бе. си киш помпа, като изпусне сапуна, брат. Но какво става, като правят си киш помпа? Няма бе. Спокойно бе. Брат, ще ти правят си киш помпа, бе. Нищо е, няма да стане. Спокойно. Продай на деца, бе. Няма възрастови ограничения, тая е домашна. Прави се от, Има, бе, как. много хубаво грозденце. Пъте и Правилно децата правиш обичат. от портокал и купувам веднагически. Тя има и малко портокали вътре, ако искаш пи. Не, искам чисто соко портокал да има витамин С, Б, А, Д. Витаминчета? Витаминчета искаш ли? Ама нормални витамини са, не е такова. Витаминчета? Много е хубав. Нормални витамини, да. Получава се Искам от нещо облаците. за- Като искам докоснеш нещо за облаците, носа. получаваш витаминчета. Добре. Имаш ли нещо за носа? Он че... Какво се случва тук, брат? Тук някакви... Продавам други ракия, работи искаш правят. ли? Да, бе, колко? Продава ракия. А безплатно е. Ти, значи нещо има. Слага устата в дупката, като Еми. сламка е. Не, значи нещо има, аз ти казвам. Няма и. Не, бе, има и нещо, аз ти казвам, бе. Вътре има витамин С, има витамин С, Д, Б, каквито искаш. И А да ме забравиш, а това е много важно. Да, я има. Много Витамин да си има. С витамини ракия пил ли си? Имаш ли ти е тако, знаеш на вкус колко е добра, да, няма ти горчи даже, ама пак има ефект. Тя Не освежава. знаеш как се набоцаш и си на третия свят. Освежава Мисля, че това е спокойно. ракия, бе, брат. Аз мисля, че това е нещо друго. Не, бе, аз не се владикам, бе. Трябва днеска 5 клиенти да изпълня 4 от 5 съм. Какво трябва да Това е много, изпълниш? много добра ракия, батко. Но, Най-добрата, значи която пили въобще, бе. разбира, тук се спира 1,50. Каквата ракия, бе? Безплатна, Да, така е думата, бе, бачка. Харесва ли ти? Защото не те чувам. Давай. Който трябва да спира, тук се спира. Много е хубава. Колко градуса той нещо е? Да я знам. Аз не Към съм ти тук 19. Аз не съм ти тук термометър. Не, към 19 аз го такова, вкарах му термометър в гази. Здравейте. Добре, благодаря, че прохте от ракията. Шига, чакай малко. Пичове, Да, изпълнихме го да, 5 да, клиента да, да, на домашната ракия. Изпълнихме го. Добре, пишете в коментарите какво да е следващото. И чао.